Abi sabah yine uçağa bir tasa çekilse uçuk isteriz. Ljubov, došao sam iz Prištine. Što prema ovom kvili? Otvoreno. Mežiš, zdi sme. Golica šme. Релакс, Саше. Оу, совладе ми се пукала. Ще да му пръм, би ти му влезам на дръг, я разкинал, ама... А, Владе, очам келетни. Не, релакс. Грешни потези. Знам шокерата. Тревата те моли, не газия я боли. Абе, глупости. Стави 5 денари и подигни я слушалката. Абе, кай най-довте 5 денари, да беше денар. Що стори бе 5 денари, бе? Рамиска държава, бе. Абе, да му се вратам дома, да я изнашла. Към... И той Владе, там муцка, там толка, да му я сторам, какво ще му е толка. Море, 5 денари, тя се немало. А? Еве ги муца. Еве. Аха, 2, 5, 6, 1, 3, 0. Я не има. Още се пръпелка там. Ало, сърце! Я съм. Аха, що си задиша на... Тепи си тресиш. Слушай, сега само ще стигна в отпад и идам дома за 5 минути чекай ме. За 5 минути чекай ме идам дома. Клай го кафето, айде. Айде, сърце. Чао. Море, некояш човек, колко може да се сглупира, за 5 денари може брахо да си го разтури.